Стайков с навигатор Рафик Кадир, победителите в 34-то вали Сливен, шампионата на Република България, имат своя лидер, вече устремил се към първата си шампионска титла. Дами и господа, аплодисменти за победителите! Много сериозна битка в Сливенския Балкан и имаме своите достойни победители. Дами и господа, тази победа е първа за Пламен Стайков в Рали Сливен. Историята на Рали Сливен вече 34 години се бележи от момчета и момичета като тези тук. Сега аплодисменти за екипажа на Стайков и Кадир. Сега обаче механиците ще помоля и екипа на Стайков за малко да отстъпят нас, за да може, разбира се, господин Таско Ермайков да връчи купите и бутилките.